Здравейте! Вие сте с първото видеоинтервю на списание Талон. Аз съм Георги, намираме се в Пловдив, а до мен са Явор и Делян, които са ви по-познати като Ядката Дълъга и Мадматик. Здравейте, момчета! Здрасти. Как сте? Вчера беше първото ви участие на територията на град Пловдив. След какви впечатления останахте? Как ви посрещнаха хората? Не само първо участие, първо посещение и за двамата в град Пловдив, което е срамно на такива години. Но добре, беше идеално, хората посрещнаха по-топло даже отколкото очаквахме. Щяха да пръснат заведението от крясъци. Чак шефа ни помоли да не ги дигаме толкова много съседи в околността. Супер, страшно много сме едно. Предполагам, това означава, че пак ще се върнете в нашия град. Да, задължително. На 20 юни ви предстои участие на третото издание на Wake Up Fest. Имате ли някакви очаквания за фестивала? Очакванията, лично моите са да не се изложим, защото с наши пеят хора като Knockout DRS и не знам също като други легенди. Дис, да, хора с дългогодишен опит, от които ние сме се учили, веднъж ние сме между тях сложени там с нашия скромен опит. И очаквам. Надявам се всичко да ме е добре. Спомняш ли си какво прави на 22 април? Кога? Тази година? Тази година, да. Не, брат, не. Едно събитие във Варна, студио 21, песни и мисли сега се дълга. Това беше на 20. Да. Добре, как се роди концепцията за този формат? Ами предложи ми Иван Чешмиджев, един ден ме дръпна и ми каза, ела, имаме една идея. Каза така и така, ще направим едно участие, само че участие с интервю, ще го направим по-интересно. На мен ми хареса идеята, надъхах се. Резултата мисля, че беше добър. Делян, как мина вечерта през твоите очи? Ти беше там, по-късно се присъедини към Ядката на сцената, за да изпълнят няколко песни. Ами за мен също беше интересно, понеже в смисъл ние с него се познаваме, но въпросите, които му задаваха, бяха интересни и на мен да чуя неговите отговори. Беше забавно, после изпяхме заедно 5 песни, след като той изпя няколко самостоятелни. Хареса ми това, че имаше хора, в смисъл доста са напълни, макар и студиото да е малко. Имаше доста хора, забавлявахме се всички, познати, непознати. Мина много добре вече. Ще има ли продължение в формата? Да, следващия гост е Димчо и е на 25 беше. Не съм сигурен за датата, ама с Димчо е следващия. Този месец. Да. В твой по-стари интервю казваш, че не би тръгнал по участие. Какво се промени от тогава до сега? Ами, твърде много може би хората е, че искат с мен да ходя по участие. Нали се съм казал, че го правя за хората. Това е просто още един начин да ги радвам. И другото е, че се вади някой лев от цялата работа. Малко трябва да изляза от всякакъв. Но ще аз не съм тръгнал всеки ден на участие, пак подбирам си заведенията, в които ходя и евентите и гледам да радвам хората. Купих си кола, не беше твоята първа песен. Да, човек, да. Какво ще ни кажеш за нея? Купих си кола. Купих си кола. Първата ми тогава почнах втори клас, защото пак там тръгна всичко и с моя приятел от Махвата Сашо искахме да направим песен. Това песен ще направиш втори клас. И аз там някои мои на сестра ми, някакви големи приятелки, сестра ми карах да ми пишат текст, мислех, че трябва някой да ми напише. Естествено ме отсвириха и накрая седнахме и с гордост мога да кажа, че купих си кола от 10 изречения, има точно 2 рими, мисля. И на кастофончето няма бит, няма нищо, само припявка. Купих си кола, само че тя беше доста кофта. Историята беше, че съм скупил кола и после че някаква много яка кола съм скупил първият пакет, втория пакет, че ме оставила на пътя и свързваш и ядосах се и тръгнах пеша. Купих си кола. Казваш, че запознанството с Димчо е било повратен момент в твоята творческа кариера. Как се запозна с него? С Димчо ме запознаха двама наши общи приятели, Бог и Шаката, които са познаха мен, познаха и него. С въпросното момче Шаката за първ път ми пусна Димчо. Бяхме в
на гости и той каза, че пусна тук едно мойче, много добре рапъра, пък аз български рап, много трудно да ми хареса. Пусна една песен, втора, трета, където се много голям. Така пък аз тъкам между другото, когато почна да прави инструментали отново, почнах да добра. Той каза, ще го свържат и той не запозна. Един ден пихме бъра в едно заведение и той каза, да те запозная с баджи ме. Към готово, видяхме се в тях и така. А защо точно запознанството с него ти повлия толкова много? Отвори ли ти някакви врати? Защото той беше първия човек, с който работих, първият човек, който репъреше върху мои битове. И след това заедно аз, той и Макс от Вредник Пеле, заедно решихме да направим една обща песен на един мой бит и отидахме в студиото за пръв път. Той даже другичко, колкото бях забравил, но той ми напомни, че в началото малко се кърпаше. Не искаше да влиза в студио. В крайна сметка го накарах, надъхах го и резултатът беше много приятен. И с него, защото не казвам, той е първият човек, с който работих и той вече беше някакво име на местно ниво. Всички коли го слушаха на него и изведнъж аз да работя с него. Ако го нямаше Джимчо, може би аз също нямаше да се занимавам с него. Позвавайки се на стара информация, която изровихме за теб, ти твърдиш, че 5-те албума, които сте оформили като артист са The Chronic на Dr. Dre, All Eyes on Me на Tupac, Doggy Style на Snoop Dogg, Enter the Wu-Tang на Wu-Tang и Ready to Die на Biggie. Актуална ли е тази информация? Това е от Facebook. Сигурно първата седмица, като имах Facebook, имаше такива анкетки и 5-те любими албуми. Ами да, може да се каже, че... Не, те не са ме изгарили като артист, може би той са албумите, които съм слушал най-много. Иначе сегашният ми стил е по-повлиян от други изпълнители. Като например? Като например Slick Rick, Cool Big Punisher, Big L. Някакви други по-underground, така Def Jux, Machine Level, Rhyme Sayers съм слушал. Endo. Деляне, ти можеш ли да изброиш 5 албума, които сте оформили като артист? Ами, Нас, Illmatic, за него си говорихме по-рано. Mos Def и Talib Kweli, Black Star се казва албума, The Roots, втория ми. Те имат доста голяма Иладелф. Да. Иладелф, 4 ли станат? И още един да се сърчи. И Харадорга. Има много. Да, те не могат да се поставят в 5, точно 5 броя. От всякъде се взима по нещо. А кой беше твой първи запис? Моят първи запис бях на 14 години. Имаше едно студио в квартала. Там записаха разни местни, тогава известни изпълнители. Не мога да спомня точно как стана връзката между мен и студиото, но се озовах там тогава имах една групичка с мой приятел Деско Коми и записахме една песен с още двама си ученици. Песента е... Да, няма смисъл да я коментираме, но това ми беше първият запис. Аз съм слушал много добра. Да. Кой е Abnormality? Това е момчето, което споменах от 10 години, с което с него започнахме първо да се занимавам заедно. Той е, да не кажа, на по-високо ниво от мен, просто в момента да не се занимавам. Значи може да се каже, че с него са ти първите и по-сериозни записи, не само. Да, той е нещо. Как се запознахте вие двамата? Аз се разбира. Ами, всъщност тръгна от мене, аз му писах в неговата страница в Facebook. Нали, исках да направя ремикс на едно негово парче с Дипчо. Малко преди това бях направил ремикс на Черноглед на една негова песен. И просто исках да го питам дали има нещо против, дали може да ми прати акапели. И пратих му този ремикс на Черноглед и той ми каза, ти ли се човек, защо не каза. И след това се видяхме в студиото, говорихме малко
и нататък мисля, че за Надимчо Обима е за купика. Да. И така, леко Познахме се в интернет. Да. Всеки седмица за Тоест, ти си подел инициативата да започнете да Да, бе, работите. да. Как след нещата с ремиксите? Да. Човек, който се смее. Това е името на вашия първи албум. Той е кръстен на едноимения роман на Виктор Юго, в който авторът блести със своята способност да изгражда образи, характери. Има ли отношение това към вашия албум? Не, аз единственото, което взех от романа беше името човека, който се смее. Защото в романа става въпрос за съвсем различни работи от тези, които ние бем. Аз просто корицата, всичко идва от корицата на книгата. Похиления човек с кървавите сълзи. Това беше достатъчно символично за мен. И мислех, че описва моето състояние в момента и затова го използвам. Бихте ли описали албума в Зародиш? Той е бил предвиден като EP. Как се разви цялата история? Така ли беше? Аз съм го правил вече. Да, всъщност идеята беше, понеже все още експериментирахме между творчеството, т.е. с творчеството между нас двамата. И идеята беше Явор да запише 2-3 песни и аз съответно да дам няколко бита, просто да стане едно EP от 6 трака с няколко песни негови, отделно аз да представя някакви мои битове. С течение на времето явно много съм харесали битовете. Станаха 5 песни, после станаха 6, 7, 8, фьючеринги и така нататък. И в крайна сметка решихме да стане албум. Всъщност, единствената ваша колаборация на албума е самите те. Защо избрахте този инструментал точно? Не е много конкретна причина, просто на мен може би на двамата, да, ни е хареса. Как да направим двамата и така. За колко време създаде битовете? Как би описал характерната емоция, която носите? Специално в този албум битовете са малко по-тежки към звучение. Някои го наричат old school, за мен това не е правилният термин да се използва, понеже има албуми, които излизат 2014 година с още по-тежко звучение. Битовете, всеки бит ми отнема различно време да го направя. Някои се получават за 30 минути, други ги мъчат 3 седмици. Зависи от настроението. Понякога работя 3-4 часа и накрая спирам проекта. Или липсва муза, или нещо просто не се получава. Освен Джей, има още една колаборация по албума и тя е Семси Яворинка. Защо реши точно чрез нея да представиш идеята за царящия материализъм сред някои от жените? Аз доколкото спомням този текст, който бях написал за момиче. После викам, аз най-добре мога да си го изпея, защото да не го изпея, обаче не мога да изпея от гледната точка на жена, да го пея с моя глас. И се станих, доколкото е възможно гласа и го успях под псевдонима. MC Яворинка може да не е най-оригиналното нещо, но така ми дойде на момента и така го успях. Между другото има хора, които си мислят, че той е момиче. Да очакваме ли още неща от MC Яворинка? Много ми се искаше да има втора песен с нея, но за сега не съм срещнал тема, която е подходяща да защитя по някакъв начин някаква женска гледна точка. Сред темите, които дискутираш в албума, са твоите отношения с жените, нали? Разбира се, с известна доза ирония. Явно това ти е тема, на която ти върви да пишеш. Да, тук по-скоро днес вървим да пиша за такива работи. Иначе много неща има, които отговарят с живота ми. Но някои хора ме наричат женомразец. Това няма нищо общо. Аз обожавам жените. Просто въпросът е, че много често това, което ме вдъхновява да пише, е примерно огорчението. Защото или някаква тъга. Човек, когато е тъжен, тогава му идва да се излее мъката. Като съм весел, ако съм имал прекрасни отношения с някакво момиче, че беше яко вчера, как се целунахме. Не ми идва да го напиша като текст, обаче като съм огорчен, просто като видя, как да кажа, идвам ми да описвам повече лошите черти и да ги критикувам, но това в никакъв случай не знае, че съм някакъв женомразец и нещо. Момичета обожавам. Какво означава липсум? Липсум е... Това е
пробен текст, който веб дизайнерите използват за да се постави в сайт, който е все още в процес на обработка, за да види, да речем, собственика на сайта, да види как ще изглежда самия сайт, когато има текст в него. Самият текст, цялото име е Лоран Ипсум, на по-кратко Липсум. Той няма никакъв смисъл. В смисъл, това са просто някакви произволни думи събрани. Оттам идва и самата идея на песента, че аз говоря за някакви неща и надеждата ми е да не останат просто е така изказането ми. Разбрано. Да. Тракът е много ясен пример за комплексността на твоите лирики. Друг подобен пример е Уве от човека, който се смее. И двете песни съдържат рими, които много ми напомнят лично на мен научните тематики, които засягат Риза и Джиза от Wu-Tang Clan на своите текстове. Вдъхновен ли си от тях и те повлияли ли си по някакъв начин на твоите лирики? Конкретно фен съм и на двамата. Не съм някакъв фанатик на тема Wu-Tang или Джиза или Риза. Съгласен съм, че има някаква прилика, но не бих казал, че точно тези песни или нещо друго е вдъхновено конкретно от тях. А как промени живота ти вече покойният Джей Дила? И той ли е отговорен за застъпването на дръм секцията в твоето творчество? Определено има голямо влияние върху звученето на битвите. Да, Джей Дила наистина съм много голям фен. Също и Мадлиб ми е повлиял. За жалост, нали, Джей Дила вече не е сред живите, обаче има страшно много продукция, която продължава да излиза вече колко години. И още изкарват много и нови неща. Просто уникален човек. Както знаеш, твоето име беше споменато в интервютата ни с Trick Music и с Боро. И двамата те определиха като едно от темситата, които се струва да наблюдаваме. Как така да се чувстваш това? Много съм щастлив, понеже уважавам и Trick Music и Боро изключително много. И двамата са ми приятели. И двамата са изключително талантливи и много се радвам, че са казали такива добри думи за мен. Относно това, което са казали, вече хората ще се преценят дали музиката им допада, дали им харесва. Всеки си има вкус. А твоето лично мнение, според теб, кои са MC-тите и продуцентите, които се струва да наблюдаваме? В България? В България, да. Явката е ясен. От към MC-та. Той не е слаб битмейкър, също е доста добър. Боро, Жлъч, задължително. Препоръчвам на всеки, който не е запознат с Жлъч, Soul Code Crew. Битмейкъри, Heart on the Beat, Евгений от Soul Code Crew. Лъч обратно. Да, Виктор, Фъба. Трика вече той си има аудитория, но да, това са за мен стойностните битмейкъри. Явка, ти какви MC-те би избрал в този лист? Също Жлъч, разбира се. Керамов, Джей, Манята са много силни. Пет, които за нещастие скоро се изкарва защото освен ти, който беше мислиш много да минавам. Има доста хора. Нашите всичките хора, с които ми работим, Димчо, Фол, там те са ясни. Няма смисъл да ги. А от чуждестранната сцена? В момента? Да, примерно по едно MC по един продуцент от това. Кендрик Ламар и продуцент. Те са много. Янг Чоп. За MC-та аз от чуждестранните ще кажа Absol от Top Dog. Продуценти Янг Чоп е добър, да. Явка, имаш ли книжка за речащи чине? Все още нямам. Аз се кажа, че Сафрона твърди обратно.
Сафрона ли е най-големият ти фен и би ли разказал някаква странна случка с някой твой фен? Сафрона не знам дали е най-големият ми фен, но със сигурност се държи като такъв. Чак ми става неудобно. Кажи, с неговия яче. Така че странна случка с фен, не знам. Едно момче ме беше накарало да се подпиша на листчето му на OCB, което не е подходящо за мен, защото аз съм не пуша трева. Не беше странно, бях, че по-хубаво да се снимаш. А всъщност как Сафрона се озова на Хъла Дърга? Сметнах, че е интересно да сложа някакви негови разсъждения върху инструментална косо. Помоля го, той разбира се една аз на дърга. И вкара. А ти казваш, че Димчо всъщност е запознал с Косо Carbon Beat. Как се случи запознаването ви? През Димчо беше... честно казвам, вече много не помня, в интернет пак в Фейсбук нещо се добавихме. Да, имаше една много смешна случка с него, ние се бяхме писали вече известно време. И седяхме с едно друго приятелче в едно заведение, пием там някакви бири, кафета. И по време идва Косо Харада да се види с него за малко. И сяда и ние седим един също друг. Пак вече сме си писали, говорили сме си в Фейсбук, но не сме се виждали лице в лице. Седя 5-10 минути, говори с моя приятел, замина и моя приятел. Косо Харада го познаваш, не? Към ти той ли беше? Пак аз даже му имах телефона, му звъня, викам, чек, той бях аз, ти ли беше? Тъптика. Хъла Дърга е един проект с доста по-различно звучение от това, което твоите фенове бяха чували до момента, като например нямаше семпли в албума, но въпреки това ти запази тематиката и остана верен на сатирата, която е водеща в твоето творчество. Каква реакция получи албума? Албумът получи възхитителна реакция, аз не съм очаквал толкова добре да го приема. Малко се притеснявам заради инструменталите, защото хората, които не слушат, са свикнали на неща, като човека, който се смее. И моите соло, които са по-семпъл ориентирани. Но албумът получи наистина страхотни реакции. Мои приятели, които нямат нищо общо с музиките, с които съм се общувал в години, ми се включиха да му похвалят за албума. Отделно феновете много го харесаха. Явно съм се справил добре. Да очакваме ли втора част на проекта? На Хъла Дърга? Да. За сега няма такива планове, но бъдеще нищо не се знае. Косо ме зарадва с някакви прекрасни клипове, което е много възможно. Делян, като продуцент, ти си едно от най-уважаваните имена от запознатите фенове и колеги в жанра. Един от последните големи проекти, на които попадна твоя продукция, т.е. две твои продукции, е албумът 8 на Атила. Как оценяваш продукциите си на фона на албума? Според мен бяха доста на ниво. Атила си избра много добри инструментали. Също мои битве, които и на мен също ми харесват. Ще има много такива, които не правят. Мен лично ми харесват толкова добре. На фона на албума смятам, че се вписаха доста добре. Друг проект, на този път от 2013, B21 на MC Bob. Там двамата с Ядката и Иванката отговарят за цялата продукция. Разкажете ми, защо MC Bob избра точно вас тримата? Честно казано, специално моите песни от албума са стари песни, не бяха направени специално за албума. И той реши да ги вкара в тях. А иначе защо е избрал да работи само с нас е чисто негово решение, въпреки че има един бит на Макс от Вредени кипели, има няколко бита, които колкото знам са от интернет. Деляна, как се завъртя от твоя гледна точка селекцията на продукцията? В принцип с MC Bo се запознахме в Studio 21, там започна комуникация, аз му изпращам битове, след като реши, че ще прави албум. Той се е преценил, че иска да работи с мен. Аз съм така доста голям фен, за мен е един от най-добрите MC-та и се надявам да продължава да прави музика, защото наистина е много талантлив и гений. Друг проект, като по-пресен е твоето EP с Монката. От колко време се познаваш с него и как достигнахте до проекта? С Монката няколко години вече се познаваме, също от студиото.
просто първо направихме една обща песен с него, Дъждът. Оттам двамата бяхме доволни от крайния резултат и решихме да направим малко по-голям проект, да не е цял албум, няколко песни. Общо взето процесът е почти винаги един и същ. Пращам битове, емситата си избират, кои хареса, свободен, ако битът е свободен, работим. Друг проект е Боро Първи. Знаем, че с Боро сте добри приятелски отношения. Да. Също така ти си продуцирал и преди за Чукито и Боро. Какво би казал за албума Боро Първи? Кои са неговите силни страни и неговите слаби страни? Много голям. Албума за мен няма втори такъв. В България и като звучение не се сещам лично за друг изпълнител, който да успее да смести в... Първо, че е цял албум, второ, звучението на песните е модерно, но нивото на лирика е високо. В смисъл, повечето такива модерни песни са с някакво по-лесно смилаемо звучение на тексти, нали, самия текст е просто чак. Албума, пак казвам, за мен е уникален. Това беше другата част на Имате ли някакви слаби страни на албума? Намираш ли? Ами, не, ще Мен няма вътре. Да. Все пак трябва да споменем и The Trick Tape, втора част. Проектът обединява в себе си цели 25 артиста. Според теб, какво е значението на албума за източната част? Главно, че сме обединени. Няма лоши взаимоотношения между никой. Ти поставяш два бърса в целия проект. Как би ги сравнил и кой записа първи? От песента с Фокс и Фенк аз записах втори. Т.е. първо чух куплета на Фокс. Но там бита ми хареса доста. Лъчо ми беше пращал и други битове, но просто не можавам да оцеля. А с този още като го чух, той ми беше споменал, че Фокса е записвал. Бита ми хареса много, след това чух неговия куплет. От интрото куплета малко спонтанно стана, той беше за друг проект. Той е започнат за друг проект, след това ми каза да участвам в интрото. Довърших го, мисля, че се справих добре. В този ред на мисли Явка, феновете се питат всъщност, ти се появи в видеото на който излъга, но не достави върс. Да, много добре, той че там ме караш да вляза на този бит, обаче нещо не можах да измисля текст на момента и се отказах. Трябваше да съм в песента, но се отказах, защото той е... Имаш цяла песен? Допък имам цяла песен. Да. Единствено моя. Кажи ли две думи за нея? Към момента тя е най-слушаната песен от проекта, нали, като изключим интрото. Аз много се харесвам, аз този бит го бях харесал още преди време, когато лъчката ми пращаше някакви инструментали. И той си остана за мен. Всъщност това имах текста, петите ги имах готови. Исках да вкарам някакъв интересен припев и това стана с майка, татко, баба ти и дирекция. В интервюто си с списание Талон, Trick Music спомена, че вие сте смятали да заснемете клип, но за съжаление не е останало време. Да, трябваше да снимаме клип, имахме някакви концепции, там едни работи, които после се оказа, че други хора ще снимат клип с подобна концепция и после някак се размина цялата работа. Все още фигурира ли в плановете ви клипа? Не сме го обсъждали, ние сега с него имаме други проекти, за които скоро ще разберете. Но специално за тази песен мисля, че вече няма смисъл клип. Ако вече той държи, аз съм готов. Докато съм на темата, всъщност ти защо не снимаш клипа? Защото съм много претенциозен към клиповете и искам, когато направя клип, да е нещо много интересно. Също така, аз съм малко своенравен в нещата, които искам да правя и когато седна с някой друг да обсъждам идеи, постоянно се намесват странични мнения и така нататък и накрая се отбива малко желанието.
И това е една от причините, че просто не съм идвали гениални идеи за клип, с които хората да ги впечатлят. Иначе не е най-лесното да застана пред един графит и да... Един от малкото ти клипове е този към твоята версия на Няма какво да стане. Всъщност ти подходиш с голяма доза ирония към оригинала на песента. Защо реши точно на този кавър да направиш клип, а не на някои от другите популярни ремикси на български песни, като Баш Майсторс, като Опасно ниски? Защото всъщност това не е намигане към оригинала на Криско толкова, колкото към един кавър на едно момиче в V-Box и китариста от OG23, които си качват клипове в V-Box с кавър и как стоят в студиото. Той свири и тя пее много хубаво между другото. И да. И това ми стана, гледах го и си представях, ако аз направя такава версия. Аз да седя в студиото, да е китарист до мен и аз да пея. И си казах, що не пък му и измислих текста, даже този текст, който толкова много хора го прославя, че бил гениален. Той всъщност много набързо го измислих и даже може и да се справя много по-добре по много оригинален начин, защото сега в момента за мен е много просташки текст. Но видяхте успеха на този просташки текст. Но да, повече намигване към ремейка, към кавъра на Криско. В рамките на 3 години ти успя да изградиш един образ, хиперболизирания образ на Бат Мичо. И казваш, че той е вдъхновен от един твой познат. Защо реши да го успееш? Първо да кажа, че с Бат Мичо много се гордея. Защото римите в тази трилогия са, може би, най-добрите рими, които съм писал до сега. Мой приятел е вдъхновен пряко взет от него, Бат Мичо, който пък всъщност на него му викат Бат Мичо от някаква там от друга история, както е. Но ми хареса като име и всъщност той имаше такива в моменти, като е раздигаван. Аз съм Бат Мичо, на времето така, ако ги правих аз съм най-големия. И отделно способността ми, както казах на Теро, да пиша за пари, кучки и коли с особена хипербола, така. Нещо, което въобще не съответства на моя начин на живот. И трябваше да го поставя в образ. Нямаше как да го пея от моя име, затова създадох Бат Мичо. Как би характеризирал Бат Мичо с точно 3 думи? Много голям като. А какво би казал на хората, които се познават в този образ и смяташ ли, че си ги засегнал по някакъв начин? Ами не мисля, че някой се познава на 100%, защото той наистина е прекалено преувеличен Бат Мичо. Но, какво да им кажа, те са лятото са на Слънчев бряг. Деляна, най-новата ви колаборация всъщност е Муму. За нея суперлативите не спират да валят. И това всъщност е първият сингъл от предстоящия ви албум "Човекът, който се смее 2". Поздравявам те за избора на семпъл. Би ли издал, как го намери? Ами да, един приятел ми изпрати оригинала, който е на Кимбра. Още при първото слушане усетих в кой момент ще семплирам. В смисъл, аз не слушах песента с идеята да я семплирам, но просто при слушането, като чух момента и знаех, че това ще стане на бит. Рано и то стана много. Между другото първо ми прати песента и каза, че ти ще го отрежеш направя 5 бит, аз казах давай. И след там известно време ми прати бита и аз казах правя го. Направихме го. Явка, би ли разяснил следните редове на нашите зрители? Аз съм заключеник в мрачен затвор. Жалбите лечни и спомени лични. Моята стража е моят позор. Моята казан са дните предишни. Какво да кажа, друго ще бъде рано. Как се вдъхнови да използваш точно тези редове? Четях, един следобед не ми беше много добре и се лежах и се четях поезия нашенска. И веднъж четях Димчо Дебелянов и стигна до това стихотворение. А пък може би същия и на предния ден той ми беше пратил бита на Мум. И си го превъртях в главата, аз съм заключен и плачен за това, моята стража на моя позор. И много добре спасна със симптома на самата песен. И му звънах и му казах, че така съм го измислил да бъде припева, харесва и той каза, да, много е добре. И иначе, какво да кажа за стихотворението, това са велики неща, които ние само може да се мечтаем някога да достигнем. Какво може да очакваме от Човекът, който се смее 2? Как върви работата към албума към момента? Ами... върви. В смисъл има още няколко
песни да се запишат. Започнали сме работа по мастеринга на готовите песни. Какво може да се очаква? Само яки песни, няма слабо парче. Малко експеримент към звучение. Да. Значи хората, които очакват да е повторение на човека, който се смее две, няма да е. С доста по-различни битове сме се дорадили този път. Като съдържанието на текстовете също пак съм се постарал да е много. Има много песни, които рапирам по начин, по който не съм рапирал до сега. Става просто такова бързо с различни модели на римуване. Иначе темите с моя си стил, разни истории се разказват или изразяват някакви емоции. Ще има ли гост-артисти? Един фото. Нека поговорим за легендарното студио 21. Това ли е символа на хип-хопа във Варна? Не знам дали е символ, но е събирателна точка за много артисти и благодарение на него се случват всички тези работи. Ако го нямаш студио 21, може би никой от нас нямаше да е в това състояние. А спомните ли си първият път, в който влезнахте в студиото? Аз спомня, да. С Мартото, моят добър приятел, отидахме да говорим, защото разбрахме, че там има студио. Отидахме да говорим, да видим за какво става въпрос. Тогава се запознахме с Иван Бояджиев, на Иван Точката. И той ни вкара в студиото и ни показа за какво става въпрос. Това става 2009. Аз бях на рожден ден на учебни там. Как се западихте по българската естрада, българската поезия, старите български филми? Кой първи ги внедри в творчеството си? Защото виждаме, че присъства във вашето творчество, в албума на Боро също присъстват такива елементи. То всъщност естрада за музиката не толкова сме големи фенове на нашата естрада, колкото просто търсихме семпли. Това преди да се познаваме и двама. Защото нали, американците семплират американска музика, ние сме българи. Абсолютно няма. Да видим какво става в нашата музика. Това беше и моята първоначална идея, че вместо да семплирам Марвин Гей. Да, или Тони Хатъл, нещо пък да не семплирам Емил Димитров или Иванова или това колко да. Има музика, има къде да се намери, да се прослуша, е качествена българска музика. Да, що се отнася до филмите и семпли от филми, това не е нищо ново. Малко просто в България до сега никой не го беше правил. Хикстим го бяха направили в албума Камуфлажен отряд, там бяха вкарали много семпли от филми. И на мен тази идея ми харесваше така или иначе и аз се завъртях през моя поглед и ползвах в албума. Наскоро се появи една доста интересна публикация във Варненски уличник на Виктор Минчев. Тя засяга теб, засяга варненската сцена и така наречената трета вълна в лицето на вас двамата, Кайсиева градина, Чукито и Боро, Димчо и Ума и Дума. Как се събра това, тази общност, тази малка общност, като се сформира? Една причината е точно Студио 21. Защото ако някой иска да занимава с рап, иска да запише, във Варна няма къде други да смисъл. Има някакви други места, но... Това е най-доброто място. Да, това е най-доброто място и най-лесно достъпно между. И хората идват там и с Чукито и Боро така се запознахме. Те записваха долу. Аз слядах да видя какво става Ванка, какво прави. Той каза запознай с тези момчета, те са добри. И така, Ума и Дума, аз с Ванката от Ума и Дума се познавам отново рано там с вредни кипели. Така се запознахме, но днесна може би студиото е така сборния пункт, да, който да се вижда. Едно от вашите общи влияния е Ендо от TRS. Как ви повлия той? Ами на мен Ендо ми повлия, просто той ми показа, че рапа може да звучи добре на български език. Че даже в бързите 10 съм го казал, с песента както го провеждам. Малко хоп горите ми се чекаш. Там беше ги зачесал едни такива рими, дето аз бях впечатлен тогава, 5-6 клас. И пустям с едно дискмен, че през едни колонки, там при работи. Към превъртам. И оттам, защото аз преди той пишех някакви рими за
пълните кутии с батата ще разбия главата и такива. Адриана, как ти е повлиял Ендо? На мен ми повлия, накараме да се замислям, като пиша текст, дали не мога да го направя още по-добър. По-идеен, словореда, самия начин на изпълнение, думичките да не са най-простоватите, първите, които ти дадат. Също така, една негова песен, която много ме е повлияла, е един газарски бит. И последно тази Хулидим, нещо невероятно. Аз съм първи като Гагарин, брат. Един от изпълнителите, които се личи, че уважавате, и сте му фенове на творчеството, е именно Жлъч. Как се запознахте с него? Жлъч, как се запознах? Аз за първ път се запознах, т.е. лично се запознахме в София на Лари. Да, на живо се запознахме, като бяхме на участието в Ялта, но преди това си общувахме доста дълго. Да, но не мога да спомня между другото как се запознахме. Той изкарваха в центрофугата, изкарваха в фристайли. Как беше? Гената може би се свърза с мен във Фейсбук, тяхна битмейкър. Може би покрай него, нещо такова беше. Ако някой все още не е слушал Жлъч, коя би била песента, първата песен, която бихте препоръчали да слушам? Ефир 2 и Секс, пари, кучки, ланци, коли. Това е песента, в която аз се влюбих в неговата лирика. Какво мислите за платената музика? Платена като да се продава музика? Да се продавате музиката. Ами, живеем в ерата на интернет. И не знам, за мен е по-добре музиката да я пускаш без. Самата причина да правиш музика е да радваш хората. И пускайки си безплатна музика, всъщност ще радваш повече хората в този начин. Другия въпрос е, че като изпълнител трябва да се храниш. И вече там трябва да се преснеш нещата. Сега непременно от участие може да изкараме някакви пари. Лично аз никога няма да пусна песни да се продават. Изкарваме дискове, които се продават, но те са с колекционерска стойност и така или иначе на албума вече сме го пуснали безплатно в интернет. И вече който има желание, който иска да го има. Да. Тоест по този начин могат да ви подкрепят хората. Да, и то е по-скоро символично, братле, защото все пак тези дискове ние плащаме тяхната изработка и тяхната дистрибуцията е занимавка, защото ние ги пращаме прямо по еконт, както е случая с Хъра Дълга. На точно му се взе кола да ходи с по 20 диска в еконт и всеки един диск е отделна пратка. И затова те все пак диска си има някаква цена, 10 лева плащаш. Но иначе, както знаете, нашата музика винаги е била безплатна. И понеже ме потъкваме мнението, всеки сам се преценява. Няма нищо лошо за музиката да заплаща, въпросът е, че ако аз трябваше да плащам за всичката музика, която е на компютъра от 400 гигабайта на един диск или на един хард диск машина, ако трябваше, може да си представиш всяка песен по 50 цента или по 1 евро, аз ще да си сплащам заеми, които съм теглил за тази музика до края на живота, апартаменти, всичко ще да съм заложил. И ако не е била всичката тази музика, аз в момента нямаше да съм този творец, който съм всъщност. Така че не знам. Ако има нещо на българската сцена, което можете да промените, кое би било там? Да няма много гейщин, да е малко по-сериозна музиката, да няма много лигави песни. Въпреки, че и да се прави от сърце. И за тях си има, да. Точно така, значи хората да правят музиката, която им идва отвътре, а не да я правят с цел да стане хит. Защото това е безмислено за мен. Днеска си такова, утре няма. Трябва да оставиш нещо хубаво. Да те запомня с нещо качество. Ако не сме доказали нещо, ако не сме доказали нещо в този момент, е, че с музика, идваща от сърцето, може да се постигне успех. Защо зрителите на това интервю трябва да се интересуват от вашето творчество? Защото е по-интересно и по-различно от останалите неща, които излизат в момента. Защото Mathematic е битмейкър на световно ниво, който всеки трябва да преслуша.
Да, ако искат някаква алтернатива на това, което излиза постоянно по медии и телевизии, радиа, ако искат нещо малко по-различно, интересно, нека да слушат. Който не е казан продължително, че ще им хареса, може Да, естествено. Освен човек, който сме две, какво да очакваме от вас в близко бъдеще? Аз не знам, вчера даже май си говорихме с тебе, че вече много започвам да се изчерпвам от към Риме. И след човека, който се смее, трябва фенчетата да са молят и да палят свещици, да ми се върне музата, защото съм много зле. Знам, албума ще го изкарам, обаче след това може да има дълга пауза. Делян, какво страна? Аз лично съм се съсредоточил изцяло върху този албум. Отделно има няколко проекти с Фо, с Влади Мъни, също за Animation. Надявам се Жлъч скоро да се свържи с мене и да почнем да работим с него. По някакви неща имам разни идеи, мои лични песни ще пускам, няма да спирам да се занимавам. Докато не се изчерпа като него. Искате ли да кажете нещо на зрителите на Талон? Да добавите нещо? Ами, влизайте в сайта Etalon.bg, защото момчетата са се захванали с нещо много хубаво и професионално. И обичаме ви, скъпи наши фенове и зрители, и се надяваме винаги да ви радваме с нашата музика. Аз искам да кажа, че следващия сингъл с човека, който се смее 2, ще е с клип и се надяваме скоро да е достъпен за всички. Благодарим за интервюто, момчета. Мерси. Беше чест.